За копелето, което говорихте, пак ще на върха. Този поздрав е от Бистра за нейния любим съпруг Игнат Топалката. Колко сте неблагодарни, много сте долни, не знаех. Толкова ли лесно забравихте кой беше до вас, когато всички други си тръгнаха? Късно разбрах колко пъти съм бил предаван, толкова ли не ме обикнахте? Колкото и добро да правех, все не ви стигаше. Когато вие падахте, аз ви подавах ръка. Когато аз паднах, никой не дойде. Но ще дойде ден, в който ще си спомните. Ще търсите човека, който винаги беше до вас, и тогава ще бъде късно. Тази песен е написана по реален случай. Посветена е на всички, които са давали всичко от себе си, а са получили само предателство. Приятно слушане. Денис Official VIP Крал Продакшън. Всеки дадох част от себе си, без да чакам отплата. Вярвах, че доброто се връща, но останах сам накрая. Когато имахте нужда, винаги бях до вас. Днес аз викам за помощ, а всички мълчат. Не ме победи врагът, своите ме събориха. Най-много боли сърцето, когато те предадат близките. Колко добро раздадох, колко надежда подарих. Не само Господ знае колко болка нося. Всеки носи своя грях. Аз ще продължа напред, дори с разбито сърце. Няма да ви съдя, живота сам отсъжда. Всичко се връща, рано или късно. Запомнете само едно: добрият човек може да прости, но никога не забравя. Истински богат е човекът, който е давал, дори когато сам е нямал. Пазете добрите хора, защото когато ги загубите, няма кой да заеме мястото им.